Малко хора обаче знаят, че алоето стимулира панкреаса да отделя инсулин. Подпомага на черния дроб да се изчисти от токсини. Действа противовъзпалително и е без захар, което е подходящо дори за бременни и за деца и за хора, които имат инсулинова резистентност, диабет или проблеми с кръвната захар. Хората обикновено чакат докато стане прекалено късно, докато не стигнат до лекарства, до хормони, до хапчета за сън, до антидепресанти, до какви ли не други чудеси, които лекарят, това му е работата да прави, да ти ги изписва. Аз съм треньорка, завършила съм НСА, не просто някакъв 3-месечен или 6-месечен курс, аз съм учила, тренирала и работила това, което правя повече от 15 години. През мен са минали какви ли не добавки. Обещания, блестящи опаковки, супер големите очаквания за супер многото свалени килограми или пак някаква брутална трансформация, която граничи с невъзможното. Но аз съм много критична. Не бих дала на тялото си нещо, което не съм проучила до най-малката подробност. Именно поради тази причина преди година и половина бях твърде против добавки. Какво се промени обаче? Няма как с храната да набавим всичко, което тялото ни е нужно. Няма как с този заед начин на живот, с толкова лесно достъпни вредни храни, пълни с какви ли не глупости, ние да защитаваме тялото си, ако не взимаме нещо като превенция, което да ни помага отвътре. Взимаме какви ли не скъпи шампуани за отвън, какви ли не скъпи кремчета за лицата ни, какви ли не скъпи парфюми, дрехи, маратонки, часовници, пръстени. Всичко това е чудесно. Но всъщност отвътре няма как да се грижиме за това тяло с чиста, проста, натурална храна. И това е доказано. Това не си го измислям аз, то е доказано с много статии. Точно заради това преди година и половина избрах да се доверя на Алоето Спраскова, на компанията, с която си партнирам, защото качеството е доста на високо ниво за стойността, която плащаме за него. Всички искаме качество, но не искаме да даваме нищо в замяна. То просто няма как да стане. Но здравето не е нещо, което ти можеш да ремонтираш. Това е нещо, което трябва да се преглежда всеки ден. Трябва да инвестираш в здравето си, в тялото си абсолютно всеки ден. С много практични решения. Ако си уморена, подута, с болки, липса на енергия, проблеми с стомаха, с храносмятателната система, с кожата, просто не го игнорирай. Довери ми се. Довери се на качеството, довери се на добавките, довери се на продуктите. Защото с моята програма, с моя помощ и с качествените добавки, нещата могат да изглеждат доста по-добре. Коментирай видеото с думата алое и аз ще ти покажа как можеш да започнеш нещо, което съм сигурна, че отлагаш от доста дълго време. Просто защото ние жените слагаме себе си на много заден план. А всъщност ако ние сме добре, всички останали ще бъдем добре.